Здравейте на всички! Добре дошли в моя канал. Аз съм Маги. Много ми е приятно, че сме отново заедно и се надявам, че сте добре. Благодаря на всички мои нови последователи и на всички, които ме подкрепяте редовно, като харесвате и коментирате видеята ми. И на тези, които още не сте ме последвали, ще се радвам да го направите, ако харесвате моите видеа. И така, за тези, които не са гледали все още, може да погледнете, ако ви е интересно. Няколко видеа назад има видео за цялата 2024 година, както и за януари тази година. И така, какво усетих да погледна сега в това видео? Така много силно напираше енергия на някой, който иска да сподели нещо с вас. И това е или човек, с когото имате връзка в момента, с когото сте във връзка, или човек, с който... човек, за когото си мислите. И така по-скоро ми дойде, че за повечето от вас най-вероятно ще бъде човек, с който в момента нямате комуникация изобщо, или ако имате, тя или не е толкова често, или не, как да го кажа, не е много изчерпателна. Този човек не споделя много в момента. И усещате, че има неща, които може да не ви изказва, да не ви споделя, да тъй вътре в себе си. Така че, нека да видим. Взимайте само това, което ви резонира и пускайте останалото. Разбира се, тъй като гледат много хора. Нека да видим какво има да ви каже този човек за тези от вас, които трябва да чуят тези съобщения. Нека да видим първо старо картите. Накрая ще изтегля и послания директни от този човек. Нека да видим какво има да ви каже, какво иска да ви каже в този момент, което може би все още не успява да ви сподели директно. Вау, как се обърна. Колко рязко се обърна, може би видяхте и чухте дори. Този човек направо дава ми се, че не си намира място, не може да се намери място. От мисли денонощно, не може да спи. Изключително огромен стрес изпитва в момента. Много голям стрес. Много тежка енергия това. Да, точно заради това съм усетила, че някой има така нужда да говори, който явно все още няма кураж да ви споделя нещо директно и иска да го направи чрез тези карти в момента. Нещо много му тежи и определено са и много неща, които той не ви изказва. Ето, аз казах, най-вероятно има много неща, които прикрива, които таи в себе си. Изключително много комуникация, много мисли, които иска да изкаже, но в момента поради някаква причина не го прави. Добре, нека да видим. За някой от вас е излиза отдолу, че този човек иска ново страстно начало с вас. Определено, както усетих, че ще обхващам енергия повече на хора, които в момента поради някаква причина по-скоро нямат връзка с този човек и най-вероятно нямат и много комуникация, ако въобще има някаква комуникация. Този човек е много възможно да е сгафил и да го знае, така да е сгазил лука, меко казано, и в момента не знае какво да прави. Добре, нека да видим още две карти. Искам старо картите и след това ще видим с едни други послания. Да, за някой от вас това е... Разбира се, обръщайте го както ви резонира за вашата ситуация. Тук излиза енергия на мъж, но това, разбира се, може и да е жена.
Но ще говоря за мъж, тъй като повече жени ме гледат. Това винаги го казвам. Тук имам енергия на една огнена енергия. Лъв, стрелец или овен. Не е задължително, но много силно се показва. Огнена енергия или просто това може да е така, самия характер на човека да е по-огнен, по-така темпераментен, но човек на действието. Това е за някой от вас дори по-зрял човек на възраст. Възможно е да е по-зрял. За други, ако не е по-зрял на възраст, е зрял за годините си. По-мъдър. Така има опит натрупан вече. Има житейски натрупан опит. И постига винаги каквото си науми. Тоест има ресурсите, знае как да действа и е човек на действието. Когато реши нещо, тръгва към него устремено и действа. И го постига, съответно. Да, повечето пъти този човек постига целите си. Рано или късно не се дава. Тук много интересно. Енергия на дракон дори се показва. Може да е дракон по китайския хороскоп, за някои от вас, които знаят. Възможно. Тук излизат няколко дракона дори. Просто това е допълнителна информация за някои от вас. Може да резонира. Но да, определено за някой тук се дава, че това е по-възрастен човек или човек, който е достатъчно зрял. Добре. Това също така е много чаровен, много атрактивен мъж. Чаровен, дори меко казано. Много атрактивен мъж, който обикновено, ако е мъж, разбира се, пак казвам, може и да е жена, но ако това е мъж, много жени припадат по него направо, така да се каже. Просто много жени се мечтаят да бъдат с него. Така много жени могат да му бъдат в краката, така да се каже. Както и обратното, ако е жена. Много обожателки има този човек или обожатели. Добре. Още една карта. Мисля, че паднаха повече. Да, ще ги взема. Да, този човек определено се чувства като след война. Че е много изтощен, много изтормозен от живота. Поради някакви събития, които са се случвали в живота му. Много тежести. И този човек буквално се чувства, че е готов да се изправи за последен път, за последна битка. За каквото и да става въпрос. Дали ще е за вас, да се бори за вас, не знам. Ще видим с повече карти. Или въобще да продължава в живота, с битките в живота, така образно казано. Но усеща, че сякаш така се изправя за последен път, защото усеща, че няма много сили, но пък в същото време не иска да се предава. Не иска да се предава, така борбен, иска да продължава да се бори, за каквото и да става дума тук. Добре. Усеща, че има някакъв шанс, евентуално, и че има някакъв смисъл да се бори все още за нещо. Да. Вау. Тук имаме и енергия на Скорпион. Много силно. Както и земна енергия. Дева, Телец, Козирог. Излезе и водна енергия. Рак, Скорпион, Риби. Сега, тук става интересно. Идват няколко съобщения. Отново взимайте това, което ви резонира. Едното е, че тук се появява още един крал. И това е земен крал, както казах. Дева, Телец или
Козирог. Не е задължително, но просто много силна земна енергия, така земен човек. Човек, който е възможно да е стабилен и финансово, не само така стабилен емоционално и балансиран. Също така достатъчно зрял, също с много опит и научени уроци. Този човек дори го виждам като по-зрял, като сякаш е научил още повече уроци, някак си е натрупал повече мъдрост от другия. Така ми се дава, така го усещам. Така че за някой от вас определено тук усещам, че това са двама различни човека. За някой от вас, за други това може да е един и същи, който има в себе си енергията и на крал Пентакли, и на крал Жезли. Сега, някой от тях може и да има дете. Възможно е и това дете да играе някаква роля тук. Но за други от вас, ако това не е така, а дори да има дете, допълнително се дава, че този човек мисли за някакво извинение. За някой от вас знае, че той трябва да се извини за нещо, че дължи извинение и съжалява. Тук се дава енергия на човек, който съжалява и на който му липсвате. Ако тук става дума за вас, ако се препознавате, ако това ви резонира, може, разбира се, вие да сте този човек, за когото чета. Така че обръщайте го както прилагайте го във вашата ситуация, защото може и вие да сте човека, за когото говоря тук. Вие да сте този крал. И тук има много силна енергия на чувства. На човек, който изпитва, човек, който е влюбен и човек, който иска да поднесе чашата си с любов. Човек, който съжалява за нещо и най-вероятно иска да поднесе поне извинение и да каже, че му липсвате. Това се дава тук много силно и не само, че му липсвате и че иска извинение и прошка, а човек, който за някой от вас ще се пита дали тук има вариант да дадете втори шанс. Дали тук има възможност за нещата да се възродят, да започнат от начало, да има трансформация. Тук излезе много силна енергия на трансформация. И сега, за някой от вас обаче, за други от вас тук, независимо дали ще получите това извинение или не, и това, да речем, обяснение в любов или не, за някой от вас, дори да го получите, може да решите да сложите край. Тоест тази връзка така или иначе да стигне до край. Но поне да получите извинение и така някакво обяснение за нещата, защо се е получило така. За други от вас обаче, тук е много възможно да се даде шанс и нещата да се трансформират. Да има трансформация и да има шанс за ново начало. Много интересно. Отново, вие си знаете ситуацията, така че прилагайте го според вашата ситуация. Но да, пак казвам, за тези от вас, за които това е дори един и същи човек, тук с енергията на огън и на земя, просто може да има и двата елемента в картата си. Това е човек, който определено, пак казвам, така най-малкото си мисли за това как ви поднася извинение. Дали ще го направи друг въпрос, но най-малкото мисли за това, иска да поднесе извинение и може би дори да се обясни в любов. Но по-скоро го виждам, че все още мисли за това. Мисли, обмисля, кани се да го направи. Защото, пак казвам, тук отдолу излезе енергия на човек, който иска да се бори все още. Не иска да се отказва. Все още иска да се бори. Добре.
Добре, скъпи мои, сега нека да видим с още карти, с едни други карти. Какво друго искам, каква друга информация е важно да... да... Каква друга информация е важно да знаете за този човек в момента? Ами, че той ви наблюдава. Той или тя, този човек, ви наблюдава. Дали в социалните мрежи, дали във Facebook, Instagram, или е намерил начин чрез приятели да пита приятели, познати, общи познати за вас. Но е намерил начин да ви наблюдава по Да, определено намерил начин. И тук дори пише конкретно, че и в социалните мрежи ви наблюдава. Така постоянно следи, може би, дали ще качите някоя снимка или какво ще напишете. Дали сте онлайн или... Взимайте го както ви резонира. Но да, ето тук пише, че дори Боже, казах го преди да съм прочела дори. Тоест, те чека чаналинга. Те ви наблюдават, за да видят какво качвате в социалните мрежи и искат да добият информация и да разберат дали е безопасно да направят контакт с вас. Тоест, някои от тях се страхуват. За някой от вас този човек се страхува да ви пише или да влезе в контакт, защото не знае как ще реагирате. Не знае дали изобщо ще искате да говорите, дали ще сте отворени за разговор, дали няма да го пратите на майната си, както се казва. Нали? Дали сте ядосана, гневна или гневен. Нали? И също така иска да разбера дали имате някой до себе си. Дали сте продължили напред? Така, какво друго? Да, ето този човек мисли за това и се опитва да намери начина как да доведе нещата до баланс. Как да балансира някаква ситуация, как да има справедливост, как да действа така, че да бъде справедливо, така, че да бъде честно спрямо вас, как да се реваншира също така. И този човек си мисли за нещо, което иска да ви предложи, но знае, че това, което ще ви предложи, трябва да бъде нещо солидно, нещо стабилно. И точно заради това, т.е. този човек е наясно, че ако не дойде към вас с едно по-сериозно и стабилно предложение, например за сериозно партньорство, вие изобщо няма да му обърнете внимание. И затова този човек, преди да го направи, така има нужда да все още да бъде насаме с мислите си и много внимателно да обмисли нещата, да си помисли готов ли е, не е ли готов, готова ли е. Затова преди да го направи, защото знае, че ако веднъж го направи и ако се окаже, че не е готов, тотално ще се пропилее всякакъв вече шанс за бъдеще с вас. Това идва като съобщение на тази карта. Да, вижте отдолу, много интересно. Имаме освобождаването. Когато те са си тръгнали от вас, или когато вие сте си тръгнали от тях, те определено, независимо дали те са си тръгнали от вас или вие от тях, те определено са усетили ожилването от вашата липса, от вашето отсъствие в живота им. Когато вече така сте се отдалечили и сте се освободили от тази връзка, този човек все повече усещал това силно като ожилване направо, такова усещане от вашата липса. И затова тук се казва отдолу: не позволявайте на тяхното мълчание да ви заблуди. Тоест, не си мислете, че като мълчи този човек вече не мисли за вас или няма чувства, защото тук определено за тази група от вас, за които в момента излизат тези послания, този човек си мисли за вас и то денонощно. И той има много така сериозни тревоги, притеснения, може би безсънни нощи, и определено тяхното мълчание не означава, че не мисли за вас.
определено мисли. И ви наблюдава на всичкото отгоре. Така. Има ли още тук послания с тези карти? Нека да видим. Тук се обърнаха. Добре. Имаме музика. Музиката е част от нещата, които ви сближават. Определени песни им напомнят за вас. Или най-малкото им напомнят за това колко специална е вашата връзка помежду ви. Тоест музиката по някакъв начин играе важна роля и така ви събира, сближава ви. Независимо дали двамата се занимавате с музика, дали сте имали дори общи проекти или просто и двамата сте харесвали един и същи тип музика. И независимо от това, определени текстове дори на песни им напомнят най-малкото, както пише тук, най-малкото за вашата специална връзка. Така. Усещам тук да видя и по средата. Да, но този човек напред-назад все още може да е в енергия за тези от вас, които имате все пак някаква комуникация и не е изобщо спряла. Е малко напред-назад. Защото този човек все още се опитва да намери логиката в силната връзка, която усеща между вас, силните емоции, които усеща. И точно това го разклаща и когато усети прекалено силни емоции, пак дава назад. И всъщност се лашка между две крайности. Между две крайности. Може би идва към вас със силна енергия, засилва се така и залива ви с много информация, с съобщения и в един момент дава назад, оттегля се, дори и енергийно, и спира да комуникира, да речем, за няколко дни, за седмици или за месеци, нали, при всеки ще е различно, и после изведнъж пак се появява и така. И това е пълна лудост, нали, този тип комуникация, но наистина за някой от вас излиза, че е така. И това наистина понякога се случва, за съжаление, при души, които са много силно свързани, но докато единия така свикне и интегрира силната енергия, която тече между вас, на душевно ниво дори, може наистина да се лашка между две крайности и така известно време, дори години, за съжаление, да идва и да си отива. Да идва и да си отива. Вие не сте длъжни, имате свободна воля. Разбира се, не сте длъжни да търпите това. За всеки от вас е различно. За някои от вас сте свикнали. Дори вече така малко го виждате. Гледате малко с хумор на нещата. Виждате го този човек в една по-незряла енергия. Дори за някой от вас наистина този човек може и да на моменти точно да се проявява точно в двете крайности. Едната е в енергия на крал, който е много опитен, много зрял, много стабилен, много сериозен. В същото време понякога да се проявява точно като енергията на паж. Човек, който е незрял. Неопитен, незрял. И наистина може дори да се държи инфантилно, като дете и така. Сега тук се казва, че има потенциал. Както казах, този човек усеща, че има някакъв потенциал и че е възможно да има смисъл да все още да не се отказва напълно. Ето тук се казва този човек. Много силно ми изпищя ухото в момента, което не се беше случило скоро. Определено това се случва, когато е много силна енергията. Много неприятно. Този човек пише, че е в много дълбоки мисли за вас, както и казах по-рано старо картите. Ето тук се допълва и се потвърждава. Те осъзнават всички неща. В момента те осъзнават всички пречки, които са били застанали между вас и които все още стоят между вас. Те сега осъзнават как може би хора са застанали между вас, са се намесили, трети лица, дали роднини, родители, някои приятели, познати, дали трети човек като партньор. Взимате го както ви резонира, но тук този човек дали също някакви зависимости, дали дори собствените му предразсъдъци и собствените му идваме собственото му скептично мислене и предразсъдъци
страхове, тук се дава, ниско самочувствие, това също може да е било част от нещата, но най-различни неща тук е имало дори като разсейване, така неща, които са го разсейвали и този човек за някой от вас на момента дори не е осъзнал силните си чувства изцяло към вас. Не е осъзнал доколко всъщност е силна вашата връзка, колко е важна и силна, колко е и духовна, освен всичко останало, освен силното привличане. И всъщност всички тези неща, които са били като намеса и са застанали между вас, пак казвам, може да са и хора, и предразсъдъци, и страхове, и допълнително дори разсейване в онлайн мрежите, каквото поискате, може да бъде всичко, плюс зависимости. Всички тези неща са пречили на този човек да види потенциала във вас и потенциала във вашата връзка. Тоест, на момента той не ви е оценил достатъчно. За някой от вас може да ви е оценил, но до някъде, но не изцяло. И след това, след вашата раздяла, тук се дава, че този човек все повече му е просветвал и сега особено е в дълбоки мисли точно на тази тема. И точно затова не може да спи. Ето вижте как, то се вижда на картата как въобще този човек се е хванал за главата, на коленете си е паднал и изобщо дори от мисли не може и да спи. Дава ми се, че се пита как е възможно да не е видял тези неща тогава, да не ги е осъзнал. Как е възможно да не си е дал сметка тогава на момента. Че се чувства като глупак. Така. Но знаете ли, ще ви кажа, за много от вас, особено за тези, които имате бъдеще в някакъв момент, някои от вас може да не вярват, но може и да имате бъдеще в някакъв момент, независимо кога е. За всеки ще бъде различно, но особено ако вие имате бъдеще, пак казвам, при много силни такива връзки, за съжаление сценария в началото е такъв, защото има определени причини, защо този човек първоначално е трябвало да бъде по-заспал, така да го кажем, и да не разпознае всичко. И е трябвало да премине през някакви уроци и ситуации, за да научи допълнителни уроци като подготовка за вашата връзка. Да, знам, че някои от вас няма да ви е приятно да го чуят, но нещата наистина стоят така между такива души, които имат такъв договор. Така, тук имаме... Искам да кажа, че не го оправдавам напълно, но наистина една част от тези събития тук, които са се случили, са и съдбоносни, са си били точно по програма, както трябвало да бъдат, за да може да се случи всичко, както е замислено. И ако вие ще се събирате, да бъде наистина в перфектното време, когато този човек ще бъде в много по-зряла енергия. Ето тук имаме двойна енергия на крале, което показва, че определено вече е много по-зрял, най-вероятно в сравнение с преди. Предполагам, че този човек преди е бил в енергия на паш. Извинявам се. Така че определено се случва трансформация, която и в момента тече. Така, имаме тук допълнително, че ето техния вътрешен войн, е активиран. Активирал се е. Така че те се подготвят за битка за вас, да се борят за вас и да преодолеят своите страхове от любовта. Тоест този човек имал страхи от обвързване, най-вероятно, от сериозна връзка, от любовта, да не бъде наранен. Нали, типичното класика, знаем, повечето хора всъщност вътрешно си имат такива страхове да не бъдат наранени. Кой няма страх да не бъде наранен? Но при него специално е било изключително засилено поради някакви случки, може би в детството, не е задължително да е в детството, разбира се, или предишни наранявания в любовта. И така, тук определено неговия вътрешен войн е активиран. Тук имаме и тигър на картинката. За някой от вас може да резонира, да ви е любимо животно или неговото или нейното любимо животно. Просто това е допълнително потвърждение. Ако ви резонира четенето, че това определено се отнася и за вас.
Добре. И последно имаме ето. След това ще ви изтегля послания, скъпи мои, от този човек. Имаме деца. Да, както казах, този човек понякога се държи инфантилно за някой от вас, като дете. Незряло, от едната крайност с другата. Но за някой от вас, както казах, този човек може да има дете. Или да предстои да има. Някакви деца тук афектират тази връзка. Сега, отново тук идват няколко съобщения. За някой от вас буквално този човек може да има дете. Или да очаква дете от някой друг и това да афектира вашата връзка в момента. И точно за това се казва да бъдете търпеливи, за да им позволите да им дадете време, да им позволите да се справят с тази ситуация, да могат да оправят нещата, за да може да се случи най-доброто за всички. Тоест, ако те са решили да напускат някаква друга връзка с човек, с който имат дете, дали ще развод или просто да напуснат друга връзка с човек, с който имат деца или дете, все пак наистина това не е лесен, не е никак лек процес, отнема време. Така че трябва да позволите наистина, не че трябва, тук просто се дава съвет да бъдете търпеливи и ако все още някаква част вътре във вас би искала да имате продължение, просто тук висшите сили дават съвет да проявите още малко или още търпение, за да позволите на ситуацията и на този човек да си оправи нещата, да си подреди нещата в тази ситуация, за да може да пристъпи след това към вас и нещата да се случат по най-добрия начин в точното време. Сега, никой не ви казва да чакате. Нека да държа да бъда ясна. Никой не ви казва да чакате. Не е нужно да чакате. Никой. Живейте си вашия живот, гледайте си вашите неща и си следвайте интуицията и ако усещате да пробвате да бъдете с друг човек, абсолютно имате зелената светлина от висшите сили да го направите. Ако усещате, че не искате в момента да се занимавате с други хора, тогава останете си в момента сами, но никой не ви кара да чакате този човек в никакъв случай. Не си спирайте живота, не зацикляйте, движете си вашите неща, а това, ако за някой от вас е писано да се съберете отново с този човек, в точното време нещата ще се случат. И тук ще има и трансформация, такава, която дори много от вас не могат да си представят, нито да повярват, защото тук имаме толкова много пепероди, че чак на мен ми се замая главата. Изключително красива карта. Но за други от вас идва съобщението, че вашите вътрешни деца е възможно да афектират ситуацията, т.е. неизлекувани травми от детството, както споменах по-рано, неизлекувани комплекси, травми, някакви неща свързани с детството, някакви ситуации, дори с родители. Просто тук има нещо, което може би и вие вътре във вас имате да излекувате, да все още да оправяте, за да може вашата връзка да разцъфне, да разцъфти отново и да има обновяване тук. Но трябва, отново тук се казва, че ще се изисква търпение и време. Добре, скъпи мои, сега преминаваме към директни послания от този човек. Нека да видим какво. И това са точно едни мои нови карти, които дойдоха точно преди няколко дни. За първи път ще тегля с тях. Това са точно любовни послания за хора, които нямат комуникация. Които нямат комуникация или имат много малка комуникация. Дори да имате комуникация, не знаете изключително много неща, които се случват в момента зад кулисите в живота на този човек. Вие не ги знаете, както и той или тя не знае много неща за вас. Точно затова излиза, че ви следи в социалните мрежи, защото иска да добива повече информация, тъй като сте по-така мистериозна. Както иска да разбере дали сте продължили напред с някой друг, дали въобще има шанс, дали сте гневна, дали има шанс, ако ви пише да сте така в приемаща енергия, най-малкото да го изслушате. И така, нека да видим какви послания има този човек.
Какви послания има в момента този човек? Ето. Мисля за теб толкова много, че чак ме плаши. Този човек чак го плаши колко много мисли за вас. Ето това се излезе още с първата карта, която видяхте как се обърна в началото на видеото толкова рязко. Това беше първата карта, старото, която се обърна. Как този човек чак го боли главата от мисли за вас. Явно затова се е хванал също за главата, защото чак... Ето, казахме, да, ето се преповтаря абсолютно. Благодаря на висшите сили на картите, че потвърждават съобщенията, които дойдоха и като чаналинг по-рано из картите. Ето, тук директно си пише: други хора се намесиха в нашите отношения и все още се опитват да ме контролират. Да, други хора се опитват да казват на този човек, независимо дали е мъж или жена, какво да прави. Да, и ето. Все още той се чуди, тепърва се пробужда и все повече осъзнава. Този човек казва: аз не разбирам каква е тази връзка между нас. Тоест, толкова е силна, толкова е странна, толкова е силна, че този човек я намира за странна, защото явно имате и силна телепатична връзка, може да се долавяте мислите дори, но този човек го плаши това, защото не разбира. И аз казах, когато става дума за много силно свързани сродни души, тогава става дума точно за такъв тип усещания. И ето, нашата връзка е много сложна. Има проблеми, които са извън моя контрол в момента. Да, все още не може да поеме контрол над всичко. Какви други послания има този човек за вас? Нека да видим какви други послания има този човек за вас. Аз малко ще ви взема. Ето. Никога не съм изпитвал или изпитвала толкова силна връзка с някого преди. Много силна връзка имате. Ето. Аз знам, че ние сме духовно свързани. Нямам думи. Те се препокриват и се допълват съобщенията. Ето, никога не съм изпитвала или изпитвала толкова интензивна и толкова силна връзка. Тайничко, направо съм обсебен от теб. Или обсебена. Тоест, обсесивно дори мисли вече за вас. Да, точно за това го плаши. Не е очаквал, когато сте се разделили, да се случи това. Да. Даже някой път може да си мисли, да се чуди дали му правите нещо енергийно, но за тези от вас, които чета, нищо не му правите. Това е просто ефекта на тази силна връзка, която е точно с този типичен ефект. Но когато някой все още преминава през събуждане, така нареченото пробуждане или духовно събуждане, преминава през мисли, чувства се сякаш полудява, не може да си обясни, защото досега не е изпитвал такива емоции към никой друг. Това е нова територия, непозната за този човек и не може да си обясни какви са тези усещания и затова го плащат, защото е нещо ново. И докато свикне, докато разбере и повече информация за този тип сродни души, докато минава през това пробуждане, може да търси дори онлайн информация за сродни души, за пламъци, близнаци, за да може да си обясни повече какво се случва с него или нея. Защото наистина на моменти може да се чувства, че полудява. Иска ми се да почукаш на вратата ми. Да. Момент да взема останалите послания. Да, ето. Все още те обичам и не мога да спра да мисля за теб. Мразя тази дистанция между нас. Не ме кара да се чувствам добре. Тоест, за много от вас, да, определено дори сте на разстояние, може би физическо, в други градове или държави за някой от вас.
но определено през повечето време нямате комуникация и не знаете какво се случва в живота на другия до голяма степен. Може да знаете някакви неща, но има много информация и подробности, които не знаете в момента, и така и трябва. В момента някои неща трябва да бъдат по-скрити и да проявите търпение. Но пак си е вашия свободен избор, разбира се. Така, тук този човек казва: моля те, не ме мрази за това, че спрях комуникация с теб. Ти не го заслужаваше. Или за това, че се отдалечих. Или за това, че с две думи, за това, че се е отказал, за това, че е спрял тази връзка. И ето, страхувам се да не те нараня. Този човек все още не е сигурен, може би, точно както казахме по-рано, че този човек иска да е сигурен, че може да ви предложи нещо стабилно, преди да пристъпи отново към вас, защото знае, че този път ще трябва да бъде справедливо, да бъде честно към вас и да може да ви даде това, което знае, че заслужавате. И този човек иска да ви даде това, което заслужавате, затова не бърза да пристъпи към вас, преди да се усети готов. Независимо колко време ще отнеме. Може би затова е в тази енергия, че не може да спи, защото се притеснява, че се бави много и се притеснява да не продължите напред. Затова ви наблюдава в социалните мрежи също така. Но иска справедливост. Иска да има справедливост тук. И пак ще прочета тази карта, защото тя си остана тук пред мен. Все още те обичам и не мога да спра да мисля за теб. За тези от вас, ако сте се съмнявали, ето това ви бяха потвържденията, че този човек, да, мисли. И той мисли за вас. Или той, или тя. И за тези, които сте имали нужда да чуете това, заради това съм усетила така енергията на този човек, че дойде днес и искаше да сподели тези неща, тъй като все още не може да ги сподели явно лично на вас, директно по този начин, да ги изкаже нещата. И така, скъпи мои, добре, последно ще ви изтегля съвет от висшите сили. Нека да видим все пак какъв период, дали ще дадат някакъв период висшите сили за вас. Кога евентуално би могло да има развитие, но обикновено много пъти те искат да бъде изненада. Но все пак за някой може и да дадат някакъв период на някакво развитие, на някакво по-голямо развитие. Има ли така тук? Добре. Скъпи мои, за някой се дава февруари. През февруари. Тук се казва, от висшите сили имате послание: обичай себе си достатъчно, за да можеш да държиш сърцето си отворено. Безопасно е за теб да влезеш във връзка с някой, който обичаш. Или с нещо, което обичаш. Това може да не е задължително, на първо време да не е задължително връзка с някой. Може да ви окуражават да се посветите на нещо, с което искате да се занимавате. Дали ще е хоби, дали ще е нещо, което ще ви помага да встъпвате все повече в силата си, да се лекувате, да си връщате самочувствието и да обичате себе си, да се грижите за себе си. За да може да държите сърцето си отворено, така да се държите в по-светла енергия и да можете да привличате и да привлечете в един момент, дали ще бъде този човек или нов човек, но ще привлечете в един момент любовта, която заслужавате. Така, и какво друго се дава тук? Но тук нещо през февруари ще се случва според мен. Може би през февруари с още по-голяма сила за някои от вас дори ще продължите така напред, да се грижите за себе си, да влизате в енергията на любов към себе си. Защото това за вас също ще бъде подготовка. Пак казвам, за някой ще бъде подготовка за този човек, независимо от това кога ще се завърне към вас. За други ще бъде подготовка за нов човек, за нова любов. Така че взимайте съобщенията както ви резонират. Може и да решите дълго време да бъдете сами, но въпреки това да се чувствате добре, да се отдадете на кариера, да се отдадете на други неща, точно да се отдадете на грижа за себе си, към себе си. Вземете наистина това, което усещате. Но ето, излиза пролетта. Пролетта, което е, знаем, март, април, май. Нещата започват да разцъфват и да добиват някаква форма през пролетта.
Не се страхува от новото начало или от новите възможности, които ще се дават за някакво ново начало. Пак казвам, тук може да става дума и дори и за работа, за ново партньорство или за партньорство с този човек отново. Някакъв шанс. За всеки ще бъде различно, но за каквото да става въпрос, през пролетта нещата ще се развиват още повече. Много вълнуващо, скъпи мои. Нещо ще разцъфва през пролетта заедно с дърветата и с цветята, което е прекрасно. Ще бъде в синхрон с сезона. И така сега, последно, ви изтеглям послание от висшите сили за вас. Какво послание имат висшите сили за вас? Лично за вас. Тук няколко се обърнаха и ще ги взема. Почти сте там. Почти сте там. Казва се, че сте почти на място, където искате да стигнете. Независимо за какво става въпрос. Даже тук има числото 20. Аз точно днес е 20. На този ден правя видеото на 20. Силни енергии. Затова въздишам така. Почти си там. Не се предавай. Ако продължиш да следваш пътя, който се разкрива пред теб, който усещаш интуитивно, че се разкрива пред теб, ти много скоро ще достигнеш твоята мечта или твоята мечта на цел. Дали става дума това и за вашия човек, защото тук се казва, че той няма да се предаде, не иска да се предава. Може и да е за този човек, особено ако вие сте този човек и гледате видеото. Така, имаме зад маска. Ето, казах, някои неща в момента са скрити от вас. Може да са скрити от вас. Така че проверете дали имате цялата информация, преди да си правите някакви заключения. И бъдете внимателни на кого се доверявате точно в този период. И ето имаме висшите сили. Те се появиха тук буквално на картата. Имаме тук един висш дух, контакт с него и той казва: отговорите... Момент. Да. Отговорете на обаждането, нали, образно казано, отговорете на обаждането от висшите сили да се свържат с вас, защото те искат да ви предадат тяхната мъдрост. Искат да достигнете до тяхната мъдрост и да получите тяхната подкрепа. Тоест, отворете се към връзка с тях по вашия си начин. Дали ще е чрез молитва, дали ще бъде точно чрез гледане на видеа, дали ще е да се свържете с някой таролог лично, дали ще бъде да се свържете вие сами в медитация, както си го усещате, дали ще си поръчвате да ви се дадат съобщения в сънища. Има просто хиляди начини, по които може да решите да се свързвате с висшите сили, така че вие си намерете и усещате вашия начин, но те казват, че са отворени и ви чакат вие да проявите желание и действие да се свързвате повече с тях. И това е ето един от начините, защото не случайно сте се усетили привлечени към това видео и ако още сте тук, това не е случайно. Най-вероятно, ако още сте тук, предполагам, че това съобщение ви резонира силно и точно заради това излиза като потвърждение, че слушайки вашата интуиция да гледате това видео, например, вие получавате нужни съобщения и послания за вас, които ви помагат по някакъв начин. Силно се надявам да е така, скъпи мои. И това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че сте чули нещо полезно, нещо, което ви е помогнало по някакъв начин, което ви е дало повече яснота, някаква светлина. И ви изпращам много сила и много позитивна енергия. Ще се радвам да се видим в следващите видеа. Много ви благодаря, че гледахте.
И много ви благодаря, особено на тези, които останахте до края. Благодаря ви още веднъж за подкрепата и ще се радвам да се видим в следващите видеа. Чао и до скоро!